Не ме прекъсвай! На ко ти прилича, бе, хюмне? Вземам си креатина. Това не се взима те. Не ме прекъсвай! Креатин монохидрат. Това е най-изследваната добавка в историята. Повечето хора го взимат, но не знаят какво всъщност прави. Мускулите работят на аденозин трифосфат. Енергийната единица на в устата ти, енергийната единица на клетката. Креатинът я регенерира по-бързо, което означава повече сила и повече повторения. Така че, ако вземаш нещо за повече енергия, повече сила, повече мускулна маса, по-добре заложи на креатин. Един съвет от чичото Симо. Щипка сол преди тренировка. Солта подобрява кръвоснабдяването, повече кръвоснабдяване в мускула води до повече напомпване и повечето напомпване води до повече хранителни вещества в мускула. Така че, просто, ефтино и работи. Сега ясно ли ти е моето момче, що чичото Симо взима креатин? Да, ама трябва да вземаш и от това. Има всичко ред му трябва на един мъж. Не ми казвай какво да правя, бе. Хюне. Първо основите, после това.